През инфраструктурното съоръжение за изтеклото денонощие са преминали общо 3461 моторни превозни средства от всички категории. От тях излизащи от страната са били 1523, а влизащи 1938. Товарните автомобили с обща маса над 3,5 тона са съответно 1323 на вход и 1003 на изход. Относителната величина на интензивността на трафика през транспортния възел се запазва константна. Припомняме и тарифите за преминаване през моста, както следва. Превозни средства за пътници с до 8 плюс 1 места за сядане, включително това на шофьора – 12 лева. Товарни автомобили с обща допустима максимална маса до 3,5 тона – също 12 лева. Товарни автомобили от 3,5 до 7,5 тона и пътнически превозни средства от 9 до 23 места за сядане – 23 лева. Товарни автомобили от 7,5 тона до 12 тона – 35 лева. Товарни автомобили над 12 тона и максимум 3 оси, както и пътнически превозни средства с повече от 23 места за сядане – 49 лева. И товарни автомобили над 12 тона с повече от 4 оси – 72 лева във връзка с нарастващия обем на товарните превозни средства, които преминават през основните гранични пунктове на Република България и с оглед по помагане на аналитичния бизнес на превозвачите, агенция Митници също публикува ежедневна справка за товарните автомобили. За Дунав мост Видин Калафат обработените товари през изминалото денонощие са общо 517, от които 323 са на вход, а 194 на изход от нашата страна. В данните са отчетени товарните автомобили с 3 и повече оси, двуосни и товарни автомобили до 3,5 тона.